ритуалното убийство на Георги Кузов. Защо е ритуално? Не само защото те по време на побоя, снимките, които си правят с него, поздравяват с нацистки поздрав. Не само заради нацистското знаме, което в последствие идентично беше намерено при обиските в барлогата на Кръв и чест. Ритуалното, защото те, когато нанасят ударите, целта им е да предадат това си действие, това злочестно деяние на всички останали. Именно за това те се снимат. Снимките и видеоклиповете са създадени точно с тази цел. Да увековечат тяхното деяние. Тоест те да покажат, че са достойни членове на тази групировка, да се изразя. И ние трябва много ясно да си дадем сметка, че тези хора за това не съжаляват в съдебната зала. Наблюдавах двете момичета много внимателно, благодарение на вас, журналистите, които бяха вътре, ние бяхме отвън. Те седяха гордо изправени, като Жана Дарк на кладата и поемаха тежката си зла участ с такова хладнокръвие, което, повярвайте, в съдебна зала не съм наблюдавал възрастни рецидивисти с опит.